Доброто се спусвате у нас в 7 сутринта. Полицията в София задържа 21 нелегални мигранти и 3 трафиканти в квартал Обеля, в близост до метростанция Бели Дунов. Задържаните са били превозвани в 3 автомобила. Сред тях има и майки с деца. Те са опитали да избягат преди да бъдат задържани. След установяване на произхода им, вероятно ще бъдат настанени в някои от центровете за бежанци у нас. 4374 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 19214 теста. Положителните проби са 23% от всички изследвани. Продължава да расте броят на пациентите, които са в болница. 7600 души са в лечебни заведения. 612 от тях са в интензивни. 107 души са починали. Излекувани са 1757 души. Близо 4300 души са били вакцинирани през последното денонощие. Така общият им брой достига 346 000. 27 области вече са в червената зона. Единственото изключение за сега е област Търговище. В 5 региона заразените са над 600 на 100 000 души. Натискът върху болниците расте в цялата страна. Бургас има най-много заразени на 100 000 души. Вече над 720. От днес се преустановяват присъствените учебни занятия за учениците от 5 до 11 клас в Габровска област до 3 април. На онлайн обучение преминават и студентите от Техническия университет в града. В област Враца също в училище остават само децата до 4-ти клас, а в специализираните институции за социални услуги няма да се допускат посещение на външни лица. Въпреки повишения брой заразени в Плевен, отварят моловете при засилен контрол. Културни мероприятия също ще могат да се провеждат при 30% заетост на местата. София и областта са пред пълно затваряне заради коронавируса. Натискът върху лечебните заведения се увеличава. Лекарите констатират също, че расте броят на децата, приети в болници с COVID. Ето защо здравните власти предлагат училища, молове, заведения, фитнес зали и кина да бъдат затворени. Зелените коридори за пазаруване на възрастни остават. А окончателното решение за ограниченията в София ще бъдат взети днес на заседание на областния щаб. И към коронавируса по света, Европейската комисия ще представи днес предложението си за създаване на зелени дигитални сертификати, документите, които ще помогнат за възстановяване на свободното движение. В така наречените зелени паспорти ще бъде посочено има ли поставена ваксина и на коя компания. За да се избегне дискриминацията, електронните документи ще съдържат и доказателства за негативен или PCR тест, или доказателство за наличие на антитела при възстановяване от корона. Всяка държава ще решава самостоятелно дали задължително да изисква сертификатите на границите си. Днес се очаква експертите на СЗО да представят междинния си доклад за ваксината на Джонсън и Джонсън, която вече е разрешена за употреба в Европейския съюз. Налагането на карантинни мерки предизвиква все по-голямо недоволство. За днес са планирани протести в Ирландия, а с нощи в няколко градове в Йордания полицията използва сълзотворен газ, за да разпръсне масови демонстрации срещу наложения в страната вечерен час. Хората настояват за оставка на правителството и искат всички COVID мерки да бъдат отменени, въпреки увеличаващия се брой на нови случаи. 8 жертви на 3 различни стрелби в спа-центрове и салони за красота в американския щат Джорджия. 4 души са убити, а един е ранен в салон в окръг Чероки в предградия на Атланта. Малко по-късно, след сигнал за обир в спа-център, са открити 3 мъртви жени. Докато отговарят на този сигнал, в козметичен салон наблизо полицаите откриват още една жертва. По данни на местни медии, стрелецът от Чероки е открит и задържан. Не е ясно обаче дали той е отговорен и за останалите 2 инцидента. Все още не е известно дали между стрелбите има връзка. Доста е необичайно. Вече споменах, че през 2020 година имахме само едно убийство в окръга, а днес имаме най-малко 3. Шокиращо е за полицаите, за сигурността и за обществеността тук. Русия се е опитала да повлияе върху хода на президентските избори в Съединените американски щати миналата година. Това вероятно е ставало с разрешението на президента Владимир Путин, като Москва е работила в полза на Доналд Тръмп. Това се казва в доклад на директора на националното разузнаване на Съединените американски щати. В документа от 15 страници се посочва, че Русия е разпространявала подвеждащи или необосновани твърдения за потенциалния тогава победител Джо Байден.
И още, целта на кампанията за дезинформация, водена от руска страна, е била да подкопае доверието в избирателния процес като цяло и допълнително да поляризира американското общество. Русия отрича обвиненията. Полицейска акция срещу наркомрежа в Тайланд завърши с конфискуване на 6 породисти котки, една бенгалска и 5 от породата шотландска клепоуха котка. Мишена на операцията била стопанката на животните. Тя участвала в наркотрафика и е издирвана от януари, но успяла да избяга преди нахлуването на полицията. Конфискувани са също къщата, земята и автомобил на издирваната жена. Котките струват хиляди долари и полицията смята, че са използвани за пране на пари. Намеренията да бъдат продадени на търг предизвикаха протести на защитници на животните. Те призоваха котките да отидат в приют, за да бъдат осиновени от стопанин, който ще ги обича. Още интересна и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.